Ние сме Just Do It. Така, можете да се абонирате за моя канал, Надежда Стабева. Да, преди да направим предизвикателството. Добре, значи днеска ще правим Fuck, Marry, Kill. Така, добре. Кой е първи? Почваме. Ани? Айде да теглим чоп. Как ще теглим чоп? С една, две и три. Аз съм стотинки. десятка. Не, чакай. Чакай. Избери си ръка. Чакай. Тъс. Десятката си моята. Стотинки. Значи аз съм първа, ти си втора, ти си трета. Аз съм последна. Добре, аз съм първа. Така. Ти не Тони Стораро. Чай сега. Показвай ги. Павел Колев. Добре. И? Не да се падне някой. Кристиано Роналдо. Ио! Еми ще убия Тони Стораро, ще го килна. Съобщение за Кристиан Роналдо и Павел Колев ще има. Да. Стана ясно. Да. Давайте. Давайте си втора. Стигли по 3. Конор Мейн. Графа. И Боян Тодоров. Ами ще се оженя за Конор Мейн. Ще убия Боян Тодоров и ще се фъкам с графа. Така. Флапа бум. Така. Джастин Бибър. О, не! Ама чакай да се виждат и видвите. Чакай. И Камерън Далас. Брат! Аз Много ще са яки. Значи, убиваме Флапа бум. Тук. Ще се женя за Камерън Далас. И ще се фъкам с Джастин Бибър. Така пак съм аз. А той има и още. Леонардо Ди Каприо. О, мамаш. Лаура Марино. Не ме интересува. Как се казва, не познавам. Морално. Рост. Линч. Значи, ще убия Лаура. Ще се оженя за Леонардо Ди Каприо и Рослин ще ма фака. Не, обратница с Леонардо Ди Каприо, защото Леонардо Ди Каприо е много стар. И ще... Елата към камерата. Бионсе. Ох. Ники Минаж. Ох. И Джеси Джей. Еми, ще убия Ники Минаж. Ще се фъкам с Бионсе и ще се оженя за Джеси Джей. Така. Сега. Ама Ники Минаж има голям гъс. Камерън Далас пак. Били Хлапето. Ариана Гранде. Той ще е за мене. Чакай, не, по още един път. За ти. Убиваме Ариана Гранде. Фъкам с Били Хлапето и се женя за Камерън. Който и Така. значи едното ми са Панда Инстант. Другото... Абе, не се избирайте. Ники Минаж. И другото... Джеси Джей. Не. Били Хлапето, айде. Значи, се оженя за Инстант, ще се оженя за Ники Минаж. Гаджи. И някой друг живот. Значи, се оженя... Не. Инстант ще ма фака. Се оженя за Ники Минаж. И ми преписвам Ники Минаж, отколкото Били Хлапето и ще Били Хлапето ще умре. Това беше от нас. Довиждане!
Негри! И да се абонирате за нашия канал. Чао!